Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на това приложение, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. Преди да започна обаче, искам да ви напомня, че днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми и ще играем GTA 5. Roleplay, така че линк към нея може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега да видим какво ще открием. Ау! Вълшебен пръст. Може да правите всичко с него. Не! Това беше брутално! Опитали се да хванат тази мишка. Определено тук са получили карма. Не закачайте животните, ей! Какво имаме тук? 25 лева. За кое? Дами, какво ти става, бе? От 6 месеца сме приятели и тази роза е за теб, защото съм влюбен в теб и искам да сме гаджета. И аз те обичам, но като брат искам да си останем таки. Деска, сигурна ли си, бе? Да, братчето ми. Рект. И сега какво? Само приятели, а? Чакай, трябва да бутнеш, че не пали. Дай, брат мой, бутай! Дзяме, аз размислих, не искам да си ми брат, искам да за гадже. Винаги съм искал да имам брат. Нека си останем такива. Рект! Оле-ле, такива обожавам да гледам. Извади си чадър! Вау, тъг лайф. Сцената от Титаник. Не потъвай, Джак! Опа! Айде, там идват спасителите! Мале! Това дали ще се получи? Определено не! Мале, махай го! Според мен е трябвало да го направят малко по-нагоре, защото тук косата е твърде рядка и то се вижда само горната част без долната. Това Йорки ли е? What? Мале, направиха го толкова сладко! Колко ли време не са го постригвали, за да му оставят толкова дълга козината? Боболечка на дистанционно? Това няма да свърши добре за момичето. Храст от Фортнайт! Човека, който плаши майка си, част втора! Мале! Ооо, как пръсна! Въй! Не! Бих го оставил гладен този човек, честно. Когато те мързи да слизаш по стълбите. Оле, не мале! Това заседна. О, това трябва го пробвам на моето куче! Честно, по-лесно ми е да се базикам с хора, отколкото са животни. Толкова ми става жало. Като
Като казах животни и моето, какво се разлая сега? Охо, бе, мило, толкова и съм надебелява, че всички така ме гледат. Какво ти пука, бе? Какво се влияш от чуждото мнение? Вземи ги тези два стола и сядай тук. Браво, бе, ти мина всички граници. 8 часа сутринта е. Сега ще ти обясна. Изобщо не искам нищо да ми обясняваш. Чакай! И няма къде да те чакам. Чао, какво правя, бе? Какво правя ли? Аз какво правя? Тъй като се замисля, по моя вина никога не съм закъснявал за даскало. Единствено зимата, и то когато таксито не можеше да дойде на време да ме вземе, а пък после вече когато си взех книжка, нямах проблеми. Ще излизаш ли някъде? Не. Тогава защо се гримираш? Как така защо? Не дай си Боже стане пожар. А! Аз бих искал като пожарникарите минат покрай мен да ме спасят. Не да си мислят, че съм вече умряла. Ей, как го лизна! Ама не му дава. Оп, още веднъж! Дай му де! Ай, зази го яз! Не мога да разбера как, когато момичетата се напиват и почва се целуват с най-добрите приятели, всичко е топ. Аз като се нокаутирам и преспъсна с някой мой приятел, вече ми казвате, че съм обратен, нали? 5 см патка е малка, ама 5 см хлебарка е голяма. А жена гад, момичетата ме питат как се самоопределям като сексуален обект. И какво да ви кажа, чиста загуба на време. I want it, don't got it. Иска го няма. I want it, don't got it. Няма. I want it, don't got it. Пак няма. I want it. Don't got Пак, it. Няма. I want it. Don't got то it. То ще получи ли нещо? I want it. I got it. I want it. Don't got it. I want it. О, Боже, колко гадно беше това. Те, това е права линия. И? Това е пунктирана линия. Да. Те, тая линия, знаете ли как се казва? Сторито на некоя к***. Добре, нали знаеш, че има и мъже, които си качват по толкова много сторита, така че няма да коментирам. Когато те запали някой на смях и после не можеш да спреш. Е, майко мила. Това съм аз един ден на чалга. Опа! Това съм аз една седмица на чалга. Ту е месец. Алелелеле. Опа! Акулата алкохолик. Цялата ли бутилка ще издрънка? Това накрая беше брутално. Когато майка ми спи. О. Пази тишина, лекичко. Хвания, хвания! И когато аз пя. Мале, мале! Това е много гадно. Господине! Господине! Защо го правиш? Господине! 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 Госпожо? Това ми напомня на господина ми по история. Значи той беше единственият мъж учител в училището и всички му викаха госпожо. То човек като свикне и... Как се карат момчетата за другите момичета? Как? Мале, брат, брат, виж е тази мадама, бе. Глед, бе, бати парчето. Мале, верно бе човек. Пузе мен, заплювай ме, сори. А. Абе, аз си видях първи, какво правиш? Че не ми се дъхна след като той, да. И ето как се карат момчетата за мен. Да, брат, земя за тебе, няма проблем. Няма се бъркам. Когато не си желам, ужас. Тъжно. Не, не, брат, няма никакъв проблем. Даже ето ви пари, купете си банчика, с боза, торчичка, разходеца. Зима я няма, няма се бъркам. Спокойно всичко е то. Когато не може да се оцелите, какво искате да направите? Това ми се е случвало, между другото. Е много awkward. Какво правите, бе, хора? Ready? 3, 2, 1.
Добре, това ми хареса. Топка върху бягаща пътека. Лаца смука! Мале, тоя смях накрая обаче беше брутален. Какво е това, куче? Защо е толкова малко? О, вижте го! Мале, като плюшено е! Лайфхак. А, кучето ви да ви изгаси лампата. О, когато си тежък мързел. Е, за жалост, моето куче е мъничко. И да се опитам, няма да стигне до там. Знаете ли, че може да разпознаете най-лесно настроението на жената, ако я погледнете в ръцете? Например, ако държи пистолет, значи е досана. Знаете ли, че еднорозите са истински? Просто са дебели и се наричат носорози. Знаете ли, че спортистите закапват медалите си на почната стълбичка само за да проверят дали са шоколадови? Знаете ли, че Антонио Андреас от Венеция през 1824 година оставя кранчето да тече постоянно? Затова до днешен града е пълен с вода. Знаете ли, че ако карате кола като пълен гангстер в 13:20 часа на обяд и си затворите очите, то всъщност има много голяма вероятност да се блъснеш, защото няма виждате нищо лек. Знаете ли, че каските обезопасяват до 70%, а презервативите 97%? Маняци, карайте мотори с презервативи, човек! Сериозно ли? Платан каска, човек! Знаете ли, че жената кърви средно по 5 дена в месеца или по-точно 60 дена в годината? Е... Което и животно, дето мира толкова трудно е, човек. Нали? Когато малкото кученце ревново отплюшено. Иска да го изяде. Злодей малък. Малък, ама не спирам. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутон, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!